какво прави Теодора в момента? Дъвче като овца. Ето я и другата овца. Ето мен, Достатъчно ли съм страшна? Да, навлиза го в носа, ако искаш. Това. Моите са фалшиви. Това са суприте на Теди. Ето ги моите! Ето ги моите! И ние сме крава и две овце. Ама вие не можете да си мърдате пръстите като мен. Крава и две овце. А тя си мърда пръстите. Ето това прави в момента. И яде огромен сладолед. Фуника! Има гнусна фуника. А тя има толкова заедно. А това е зайко, байко. Знаеш какво си яко. Това прави в момента. Агент Заешки уши 002. Аз съм под прикритие, не ме виждаш, нали? Не ме гледай между двата ти заека. Аз съм агент Заешки уши 002. Хирамика! Тихо! Тихо! Стана мъгливо. Няма пижама! И е дива! Тя е колала! Тя е колала! И е дива лама! Ай на кино! Галинда няма пижама и е дива лама! Защото е... Насрана! Аз съм въртолече, вижте! Тя е дива лама, защото е насрана. Далинда няма пижама, защото е насрана. А не, защото е дива лама и няма пижама. И е насрана. Чакай, стане малко повече. Аре бе, искам да го спра! Аре бе, искам да го спра, бе! Как се спира, как се спира? Мега, ама! Къде да го спра? Вижте, аз имам iPhone, само че не е мой. Аре бе, спри се, бе! Бе, спри се, бе! Ще? Нещо се стига, Ма така не може да се... Хайде! Ей, така ще спре някой. Знайде, че е спрела паролата. Нашата система 442. I've been putting down. Джесико, си секси, бейби. Блади! И Петка. Аре, покажи ми Джука. Оле, това записва глас. Не бе, мамка ти не бе. Ще звъни на... Никола звънна на 112 ония ден. И какво? И ще го убия, ще го самоубия. Хайде, 37%. Дали? Абе, как да го спра? Хайде да снимаме хората в мола, той ще спре по някое. Вода. Не, да. Снимай го.